Днес шоуто на Слави стартира подписка за референдум в цялата страна. Въпросите са шести и касаят намаляването на депутатите и на партийните субсидии, въвеждане на задължително и електронно гласуване, мажоритарен вот за народни представители и за полицейски шефове. В Добрич доброволци и гражданско движение днес събират подписи в центъра на града до паметника на Свети Свети Кирил и Методий всеки ден от 10 до 18 часа. Постоянен пункт е в приемната на гражданско движение днес, офис 102 на улица Доктор Константин Стоилов 3. През следващите дни ще бъдат разкрити пунктове и в кварталите на града. Събирането на подписи ще продължи до 10 февруари в цялата страна. Само да нямате графа и едине. Имате. Да. Имате. За да бъде легитимно допитването, личните данни са необходими, но споделянето им е доброволен акт. Сами трябва да прецените, искате или не, да участвате в него. Освен в Добрич, подписка ще има в цялата област. Постепенно ще се разкрият приемни и в останалите общини. Екипът, който работи в Добрич, включва доброволци, регистрирали се чрез страницата на шоуто на Слави в интернет, както и представители на движение днес. В момента в Добрич доброволците са 12. Даниел Алексиев от гражданското движение и екипът му са амбицирани да съберат поне 30 000 подписа.